Видяхме ли вампири в замъка Дракула? Всъщност, графа вампир от книгата Дракула е художествена измислица на Брам Стокър, писателя, който прекарва доста време в Трансилвания за вдъхновение. Той чува историята за Влад и как Влад постъпва с османските турци, като ги набучва на кол. Харесва си този невероятен замък в град Бран, свързва двете неща и прави книгата бестселър Дракула, където по-късно има и филм за граф Дракула. Всъщност, в този замък в миналото е живяла румънската кралица Мария, която е съпруга на Фердинанд, който пък е наследникът на Карл I, който приема кралството и започва да управлява Румъния след смъртта на Карл I. Всъщност Мария е била много известна, защото освен, че е била много добър политик и до голяма част е изземвала функциите на мъжа си Фердинанд, тя имала и доста любовници, а в този замък ги е посрещала. В замъка има и 2-3 стаи, които са направени така в по-страшен стил, които все пак да напомнят на тази невероятна история и екранизацията за граф Дракула, което всъщност беше интересно, особено за децата. Замъкът има доста стръмни стълби, тесни коридори, които не са за всеки. Въпреки това се заслужава да го посетите.